Взимам повод от думите на държавния глава и започваме разговора с енергийният експерт, добре познат на вас, Иван Хиновски, който е и представител на има такъв народ, депутат в 46-то народно събрание, отново да повторя, председател на енергийната комисия там. Здравейте и добре дошли Здравейте, отново. Здравейте и благодаря за поканата. Сега, проблема е очевидно свет... на световната карта и в да. Европа. Скандални цени каза и президента Роман Радев. Адекватни ли са обаче действията в момента на служебната власт? На фона на това, което се случва в Европа и, и, и в света, България няма много степени на, на, на свобода. В една микро, микросреда, каквато е българската, българската енергетика, бихме могли да, да направим редица по-добри неща обаче. Аз ще се спърна много. Накратко на това, което ние предлагаме. Ние имаме един енергиен комитет, който обсъжда раз, различни варианти Вие за. Вие, кои в, имате такъв народ? Говоря, говоря за партията. Са, искам да кажа обаче е, нещо друго. Ще започва с една остра критика към политиката на Европейския съюз. Малко скандално ще прозвучи, нека да го чуят и управляващи президенти и министър На Европа, при това гърчено от 8 месеца, на ръск на цените на газ и на, и, и на електроенергия, комисията не предприема абсолютно никакви мерки. Има механизми, с които комисията би могла да и интервенира. Това е така нареченият фонд за пазарна стабилност, която управлява в, в кавички нивото на въглеродните емисии. Защо никакви не се предприемат действия? действия? Какво е вашето е обяснение? Това е моята критика. Този пазар от дълго време има подозрение, че се манипулира. Аз не, не казвам твърдо, защото това е тежко обвинение. Но може, Европейската комисия има механизми, с които може да въздейства върху, върху това. Върху, върху цените Пореза един през 6 месеца, да ги а, замрази, защото ние в момента непрекъснато страдаме от този страх следващата година, колко емисии ще, ще плащаме. Въргащата Централна Меницист в момента изнася електроенергия, защото има натиск за износ, има търсене, без да, да знае колко емисии ще, ще плащат през следващата година. Т.е. би трябвало тези разходи за емисии да се хеджират по някакъв начин. Но това е, това е друг проблем. Дайте да се Вижте, върнем у нас обаче. Какво правим ние у нас и какво можем не да, може да направим? може финансовите институции да имат механизми, фондове, стабилизационни фондове а, за, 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 за валутни курси и други, а в Европа да няма един фонд за стабилизация, например, за, на, на цената на природния газ. Знаете ли, че раз, а, консумацията на природен газ в, в, в Европейския съюз не се е повишила, а цената е порасна тройно. Що за, за, за пазарен механизъм има там? България трябва да излезе с едно предложение за преразглеждане на съюзната политика в областта на енергетиката. И това е нашия призив. Ние ще го оформим с, с официално защото виждаме изключително голяма пасивност. Разговаряли ли сте с а, представители на служебната власт, било то служебния премьер Стефан Янев започехме, или енергеният министр? Започнахме разговори от, от вчера, ще ги продължим в следващите дни, но, но с с ли, би трябвало да бъде с заместник за, за министра на енергетиката, с двамата заместник министри на, на енергетиката, първо и с представителя на, на Кевър. Ние имаме един списък от. А, от а, Действия, които биха могли да успокоят на, на първо време и нашия пазар. Минавам на нашата, в, в, в нашия сектор, в нашите енергетика. Трябва да се направят няколко промени, спешни промени в подзаконни нормативни уредби. Това са о, двете. Да, а, наредбата за търговия с серебрата енергия, в която да, да, да се промени. Uh, условието и да се даде възможност на електростановителните дружества да купуват част от разходите си не на високия пазар, скъпия, а на регулирания пазар. При което натиска върху цените през следващата година на, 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 на бита ще спадне драстично. И ако ние очакваме 20% ръст на електроенергията за бита, говоря, на регулирания пазар, ако не се вземат тези мерки, по този начин ще, ще бъдат ограничени до процент 2. Дайте сега конкретно за хората, за да а, а, обясним разбираемо каква е ситуацията. Очакванията са цените за електроенергия и топлото да скочат с 20-30% още от 1 януари. Това е съобщил Пламен Младеновски от Кевър вчера пред Българското национално радио. Малко по-късно председателят на Кевър Иван Иванов така опроверга тази прогноза и каза, че не е сериозно да се говори за, за прогнози на този етап, когато цената се мени и ситуацията е наистина много изменчива. А какво, какво да очакват хората? Колко ще плащат от 1 януари? Да си представим една сметка за, за ток. Ние, ние направихме наши анализи, редица анализи. Те са, те с, с, разбира се, не, не могат да бъдат окончателно преди да се стигне а, срок на края на, на годината, защото следващите, този ръст. Раз... Зависи от това как, какви са цените на, на пазара ден напред в България до момента. Аз започнах разказ за, за това, че този пазар формира цената на част от енергия, която плащаме на бита и, и, и индустрията. Значи, нашата електроенергия, вашата, нашата и на индустрията се състои от две компоненти. Мрежови услуги и истинска цена на електроенергията, т.е. цената бруто. Първата компонента зависи до голяма степен от нивото на цената на, на пазара ден напред. Затова ние казваме, че в, в тази наредба за търговия с електрическа енергия трябва да, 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 да се променят Условията за това, откъде купуват крайните стъпители. Кой променя тези условия? В Кевър ли Или в, в Министерския за, Започва от Кевър. Кевър трябва да я променят. Изключително в спешни, спешни правила. Колкото по-рано стане тази промяна, толкова по малък ще бъде ръста на, на, на цената на електронита след нова година. Каква е вашата прогноза? Какво ни чака от 1 януари 2022 година? Какъв ръст? А, Прогнозен, разбира ако се, не се, с оговорката. внесат тези промени, които ни предлагаме в двете наредби. И още други неща, предлагаме много, ние предлагаме преструктуриране на борсата, нови пазарни продукти, предлагаме вдигане на квотата на едско злодои. Още редица неща. О, обаче, ако о... не се внесат тези промени, Минимум 15-20% от електроенергията след нова година и над 30% на топлинната енергия. Защото искането на цена на природния газ, ръст от 50%, значи автоматически 70% от, от, от тази делта, от, от този ръст, влиза пряко в цената на топлификациите. Иначе казано, да дадем пример, ако сметката ми за ток е 200 лева да. месец декември, колко Защото ще бъде? 240 лева. 240, 240 да. лева. А ако имате, имате а, ако сте, сте на парони, плащате 200 лева, ще, ще плащате 300 лева. Сега... Не 300, може би 240, 200. 280. Спомням си, че от бизнеса бяха заявили, че този, който в момента пази, цитирам, социалния мир, това е Иван Иванов от Кевър, защото той държи тази снежна топка, за да не се случи лавината в нашата страна. Съгласен ли сте с това мнение? Ставаше въпрос за цената на тока за промишлеността, за бизнеса. Но в случая вече говорим глобално за картината. България е в фокуса на, на, високи цени на тока, както е в света, така и в Европа. Тоест, това не е прецедент само за нашата страна, това се случва навсякъде в момента. Има ли опция Кевър наистина да овладее положението и тази снежна топка? Има опция. Значи, първо, това е вярно в известна степен, тъй като а, Кевър работи по, по, правилници и по европейски регулаторни механизми. Той не може да си измисля правила. Разбира се, в случая, който ви казвам в момента, много зависи, ако се, се, се променят тези два нормативни документа. Говорите и, и за това, два нормативни документа, които могат да решат този проблем. Които ще променят върху цените. Да Ръста няма... на цената няма да е толкова висок, колкото се очаква. Разбирате ли? Колко може да е? На половина? Значи, вместо 20% ръз, тези... на мрежовите услуги ще, ще бъдат 2%. Това е част, това е сериозна компонента в нашите сметки. Второто, а, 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 второто нещо е, ако ако се променят и, и други, то, това е един комплекс от мерки, които си влияят взаимно. Но влияят изцяло върху нашите сметки. Ако се преструктурира също регулирания пазар по някакъв начин, влезе повече ефтина енергия от Айско -золуи. разбира се, тук Айско ще скочи, ще каже, ние губим от това. Да, но в случай става дума, вместо да му изтеглят, вчера обсъждахме в, в, в Кевър този а, а, абсурд, вместо да се взимат да да част от печалбата на Айско Злой, не може да стане защото трябва да мине по, по, по законно вред, през дивиденти на, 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 на БЕХ, оттам в бюджета и оттам трябва да се върне към, към индустрията по механизъм, може да се дигне квотата по-лесно, е, да се вдигне квотата на регулирания пазар на Айско и с което ще падне цената на регулирания пазар и на обществения доставчик. Което всъщност е вид пряка помощ, по-пряка помощ за индустрията и за бител, отколкото през дивиденти. Слушам и ви и през... искам да ви попитам директно, има ли според вас машинации, които се случват на енергения пазар у нас, такива машинации, след които страда обикновения гражданин, който в момента ни гледа, хората страдат. И има, ние като о, такива. Има обосновани предположения, но няма доказателства, защото това изисква един дълг период от анализи на, анализ на експерти високо Високо професионален. Какъв вид са тези машинации? Питам не е случайно, защото ето преди два дни служители на ден стартираха акция в офиси на производител и търговец на ток. По-рано влязоха в Кевър, поправете ме ако греша. Веднага ви казвам. Значи, първо, има ли съмнения за такива съкранелни. неща? Да, има съмнения. споразумения. Второ, това е правото да си купуват богатите, големите играчи на, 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 на пазара, да, да купуват големи количества енергия и да ги препродават на, на, на древно с голяма печалба. Има а, други редица. И е, така малките остават в страни. Малките пашат по-скъпо, отколкото. Това е, кой големи. го позволява и не може ли да се контролира. Наредбата за търговия на, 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 на борсата. И не може да се забрани, Но... защото тази наредба Т го позволява. Това предлагаме. Аз ви казвам, връщам ви от, Пак, от начало. в началото да, на разговора. Правилника за търговия с електрическа енергия и правилника за работа на българската независима електроенергия на борса. Две неща трябва да се пипнат и могат, това може да стане сега, за да се избегнат следващите манипулации. Но вижте, значи, манипулации има и на европейската търговия с емисии. Аз, аз ви казах в, в самото начало. Има и, и, и европейската търговия не се намесва. За мен това е скандално. В тази криза на цяла Европа. А каква е причината? и намирате ли я вие, за да не се намесва Европейската комисия, щом казвате, че е скандално и че наистина се намираме в безпредседентна ситуация целият европейски съюз, не само България. Ще ви България. кажа, че има фирми, които печелят милиони от Европейската Търговия Съмиси. И спирам до тук. Казвате ли и намеквате ли, че това умишлено се допуска? Има съмнение за манипулации и факта, че Европейската комисия е толкова брани този механизъм по начин, по който е, и в момента, в този кризисен момент, тя не се намеса да замрази цените на емисиите. Дори аз бих казал, ако зависиш от мене, би могло да се върне с няколко месеца назад. Или една година. време, Да бъде временна на мярка, разбирайте, до края на криза. До, до средата на 2022 година. Когато се очакват тази криза да, да премине. Тази цялата криза, според вас, ще засегне ли предприятия, малки, средни, които ще стигнат буквално до фалит? отделно стигайки до фалит, ще повлекат след себе си хиляди хора, които ще изгубят да. работните си места. Мога да ви кажа какво и в момента се, се случва и, и този процес започва. В момента някои търговци, за да си хеджират приходите, да не фалират, искат 200% аванси за потребление на, на, на фирми, клиенти от, от електроенергия. Това е скандално. Аз вчера запознах Кевро с два такива случаи и те ще, ще започват да следване. Въпрос е, защо не се прави нищо по, по тази тема? Това трябва да се забрани. Хеджирането е законен механизъм, но, но той има оп, оп, определени правила. Не може един търговец да си измисли аванс 200% и да го иска от, от, от негови клиенти. И аз се обръщам, вижте, знаете да. ли какъв, може да е странно, обаче аз и вчера в разговор с колеги, аз се, се обръщам към нашите към българските потребители. Малки и средни предприятия и тези, които биха могли да си, да си отложат и да намалят своето потребление. Спрете за 7 дни покупката на електроенергия в тези производства, които могат да си опазуват. Които не са непрекъснати. Спрете за 7 дни или намалете с 50% вашето потребление. Какво ще Борусата помогне това? ще реагира. Цената не може да не падне. Защото цената на нашата борса се, се, се определя предлагане на, на енергия и търсене на енергия. За 7 дни цената на борсата ще на ще реагира. Ще падне. Стига да има всеки от, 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 от тези фирми да си направи сметка какви последствия ще има. Ако разбира се има да го сочи договори с график за, за износ и график за производство, но, но например има предпрати, които аз смятам, че спокойно биха могли. Обувни фабрики, лека промишленост, машини, които произвеждането облекла и други лека промишленост. Седем дни. Запомнете, седем дни и ще видите ефекта върху българската енергия на болс. На финала на нашия разговор, извън вашата експертиза енергийна, но като човек, който със сигурност има контакти с бизнеса, допускате ли, че може да се стигне до протести, такива каквито гледахме през 2013 2014. Вижте, хората Извинявайте. Ако, ако така се движат нещата, а, ще има протести, защото много фирми ще флират. Особено тази практика, която започва от няколко дена, да си искат 200% аванси, аванси за потребява на през следващите месеци. Това е, това е скандално. Това, това ще убие много фирми. Ще флират много фирми. Ще излязат хората на улица. Ще затворят фирми и, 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 и хората ще шилят на, на улица. Затова за е редно максимално бързо да се направят тези промени, които ние ни, ни предлагаме да се. Да, всичко това. Една група около 13 мерки ние сме предложили официално. Те се обсъждат, разбира се. Но, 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 но нужно малко по-бързо административно темпо, разбирате ли? Виждаме, виждаме една Ами, Ще видим дали ще има по-бързо административно темпо. Наблюдаваме събитията буквално ден след ден. Благодаря ви за този разговор. Енергийният експерт Иван Хиновски е в студиото на твоя ден. Продължаваме след малко.